Има думата туристическо дружество Айдидик, град Благоевград. Горе, горе, планината, само те не делвай за пти, и за плясом, кът ме погледне, и сякаш милно ми шепти. И трапля щом, кът ме погледне, и сякаш милно ми шепти. Защо не вясим чрез гората, само макитка да ме сви, на първо либе да ме даде, селувка мила на Casou.